Ето Георги слага жълтите ръкавици и се готви да започне търсенето на горещите частици. Ето чука 0,17. Ето Георги взима жълтите ръкавици и почва да търси. Правим малко варио, да видим дали работи вариото. О, работи добре. Ето го тук. Ето Георги казва, че е тук някъде. Я да видим какво показва уреда. Колко показва, че нищо се не види? 2,33. Чекай, я му затъмни отгоре с ръкавицата. Добре. Сега трябва да намериш самия камък. Това беше знак за критична стойност ли? Затова ли писука? Да.